Туалетната чиния ли? Какво е това? И рекоми. Ягоди, маркет от градината. Наливна бира Девин. Много вкусна. От долината на фрутели. И идват новите шишета. Очаквайте след рекламите. Тук ще стане голям купон. Добре, не знам дали да си взема гащи. Ставайте хора, своите подръчни материали стигнат и до дървото на ябълките. Дали ще си правим, как се казваше онова, ще ми кажете ли? Парти? А? Парти? Не. Дето го пият. Аутсайдер не, как? Аутсайдер? Май бе, не. Някакви сайдери там пият, не знам, ние си направим. Аутсайдери? Не са аутсайдери. Ще видим. Търся си помощник, Чезар ти някъде замина. Може да ме снима, но не знам къде ме снима. Това не опадне. Сега ще го науча. Приятелче! Аз съм Кика-Мика! Ти какво животно си? Пантера! Мен много ме става. Не, аз съм колалка. Искаш ли да ти не колалка? Добре. Ще го натикам в туалетната ви. Ела си седни тука! Но той никъде не пада. Хайде, взимаме го за помощник. Изчакайте си, бойто. И намерих помощник. Ето, че стигнахме и до нашите туалетни. Истинските ми туалетни, не кралските. Ето ми моята краличка помощник. Ето така се пуска водата. Опа. Чакайте, стойте така, не спирайте. И сега чакайте да взема. Трябва ми една клечка. И ето, че пускаме водата. Да спуснем водата. Чакай да свалим тази туалетна. Топка! Много въртите камерата. Стигнахме до палатите, до слънцето, И така. Беше изморително. Намерихме дома. Може да не намерихме, да се намерихме дома. Модното слънце и приключенията, които изживяхме. Също и смешките. Но радвам,
че всичко се нареди. Дали? Ето, че цялата група се намерихме заедно. Всички сме тук. Заедно. Така, и започваме кадър от филм. И слънцето пак свети зад листата. И кокошките коткодяка. И хората чистят прозорците. Край!